Здравейте, ученици! Накъде след 7 клас? Сигурна съм, че всички вече сте си задавали този въпрос и че на никого от вас не му е безразлично какво образование ще завърши и дали ще има хубава работа. Някои от вас вече са решили къде биха искали да продължат да учат и дори се подготвят с допълнителни уроци. Други се колебаят и все още не могат да изберат. Знам, че има и такива, които все не намират време и може би смелост да мислят за бъдещето си. Няма да ви разубеждавам, нито ще избирам вместо вас. Ще направя нещо полезно за всички. Ще ви дам информация, която вероятно не знаете за образованието в гимназиалния етап. Ще ви помогна да се ориентирате лесно в разнообразните възможности, от които можете да избирате, за да намерите най-подходящото за вас образование. Ще ви запозная с процедурата за кандидатстване, за да можете да осъществите успешно желанията си. Ще ви дам и някои полезни съвети, за да премине всеки от основното към гимназиалното образование по най-добрия за неговото кариерно развитие начин. Може би някои от вас се питат, какво значение има къде ще уча след 7 клас? Толкова ли е важно кое училище ще избера? Да, наистина има значение, защото образованието в гимназиалния етап не е общо и еднакво за всички училища, както с малки изключения е до 7 клас, а се разделя на профилирано и професионално образование. От своя страна те също се разделят. В профилираното образование има 11 различни профила, а в професионалното образование може да се кандидатства, например в град София, по около 140 различни специалности. Продължителността и на двата вида гимназиално образование е една и съща – 5 години, разделение на два етапа. Първи етап от 8 до 10 клас и втори етап 11 и 12 клас. И при двата вида образование, след завършване на 12 клас, можете да започнете работа или да продължите да учите. Разликата е, че професионалното образование е с по-практическа насоченост и след завършване на 12 клас ще имате професия, докато профилираното образование е по-теоретично и продължава изучаването на общообразователните предмети, които са ви познати, но на по-високо ниво. Особено големи стават различията в 11 и 12 клас, когато задължителните и еднакви за всички ученици часове са само 12 часа седмично, докато избираемите часове са 20 часа седмично и включват 3 или 4 профилиращи предмета при профилираното образование или професионална подготовка при професионалното образование. В 11 и 12 клас не се изучават предметите физика, химия, биология, история, география, информационни технологии, музика, изобразително изкуство, освен ако не сте ги избрали като профилиращи предмети. Профилираното образование се извършва по 11 различни профила. В първи гимназиален етап това става чрез общообразователна и разширена подготовка, а във втори гимназиален етап към тях се добавя и профилираната подготовка. Профилираната подготовка включва 3 или 4 профилиращи предмета, всеки от които се изучава от 4 до 8 часа седмично в 11 и 12 клас. Два от профилиращите предмети са задължителни и се определят при кандидатстването в 8 клас. Останалите един или два профилиращи предмета се избират от учениците в края на 10 клас, но според възможностите на училището. Не е сигурно, че всички желания на всички ученици за профилиращи учебни предмети ще могат да бъдат изпълнени. Успешно завършилите 12 клас получават диплома за средно образование. Тук са дадени двата задължителни профилиращи предмета за всеки профил. При част от профилите има по два варианта. При профил чужди езици задължителните профилиращи предмети са два чужди езика. При профил хуманитарни науки български език и литература и история или български език и литература и философия. Профил обществени науки география и история или история и философия. Профил икономическо развитие, география и математика или география и чужд език. Профил софтуерни и хардуерни науки, информатика и информационни технологии. Профил предприемачески, предприемачество и информационни технологии. Или предприемачество и география. Профил математически, математика и информатика или математика и физика.
Профил природни науки, биология и химия или химия и физика. Профил изобразително изкуство и чужд език или изобразително изкуство и информационни технологии. Профил музика, музика и чужд език или музика и информационни технологии. Профил физическо възпитание и спорт и биология. В професионалното образование се изучава общообразователен минимум и предмети за придобиване на професионална квалификация, включително чужд език по професията. Провежда се и производствена практика, а при така нареченото дуално обучение учениците започват работа на трудов договор с заплата във втори гимназиален етап, като в 11 клас ходят на работа 2 дни седмично, а на училище 3 дни седмично. В 12 клас ходят на работа 3 дни, а на училище 2 дни в седмицата. Успешно завършилите 12 клас на професионалното образование получават 2 дипломи – диплома за средно образование и свидетелство за професионална квалификация по изучаваната професия и специалност. Професионалното образование се извършва по 17 области на образование, като всяко от тях включва различни професионални направления и професии, а професията може да има една или повече специалности. В дадена паралелка се изучава една специалност, т.е. в професионалното образование се кандидатства по специалности. Обучение се провежда по най-много специалности в областите техника, изкуства, услуги за личността, стопанско управление и администрация, информатика, производство и преработка. А сега да видим в кои училища какво образование се провежда. Профилирано образование се провежда в профилираните гимназии. Това са езиковите, природо-математическите и хуманитарните гимназии. И в училищата по култура, каквито са Националната гимназия по древни езици и култури и Италианският лицей. Професионално образование се провежда в професионалните гимназии, училищата по изкуства, спортните и духовните училища. В средните училища, които провеждат обучение от 1 до 12 клас, и в обединените училища, които провеждат обучение от 1 до 10 клас, в гимназиален етап може да има както профилирани паралелки, така и професионални паралелки. Искам да ви обърна внимание и върху начина, по който се изучава чужд език в гимназиалния етап. Важно е да знаете, че в 8 клас ще започнете да изучавате чуждите езици от нулата, така че не е необходимо да знаете изучаваните чужди езици в паралелките, в които ще кандидатствате. Напротив, ще ви бъде от полза да научите нови езици, вместо да повтаряте неща, които вече знаете. Има 3 възможности – интензивно, разширено и нито интензивно, нито разширено изучаване на първия чужд език. Разликата е в броя часове в 8 и 9 клас. Да учиш интензивно чужд език означава да имаш средно по 18 часа седмично в 8 клас за сметка на предметите история, география, физика, химия и биология, които не се учат в 8 клас, а се вземат в 9 клас, така че не се губят. Интензивно изучаване на чужд език може да има не само в езиковите гимназии и не само в профил чужди езици, а при обучение във всеки профил от профилираното образование и по всяка специалност от професионалното образование. Всяко училище самостоятелно взема решение с каква интензивност да се изучава първият чужд език в паралелките, в които училището провежда обучение. При разширеното изучаване на чужд език се учат 12 часа седмично в 8 клас и 6 часа седмично в 9 клас. В профилираните паралелки, в които изучаването на чужд език не е нито интензивно, нито разширено, в 8 и 9 клас се изучава предметът технология и предприемачество. Само при профилираното образование, ако чуждият език е профилиращ предмет, в 11 и 12 клас ще се изучават още от 4 до 8 часа седмично. Сега да поговорим за процеса на кандидатстване. Приемът се извършва по различен начин в зависимост от това дали кандидатствате в неспециализирано или в специализирано училище. За неспециализираните училища се кандидатства централизирано по области, отделно за град София, Пловдив, Варна и така нататък. Подава се едно общо заявление за всички училища в съответната област на България, в което паралелките се подреждат според желанията на ученика.
а при специализираните училища се кандидатства в самото училище, където се държи изпит по изобразително изкуство, музика или спорт. Можете да кандидатствате в колкото искате паралелки и училища, както не специализирани, така и специализирани. Можете да кандидатствате и в колкото искате градове на страната, но трябва да подадете отделно заявление за неспециализираните училища от всяка област на България. Неспециализираните училища, в които се кандидатства с едно общо заявление, са профилираните гимназии, професионалните гимназии, средните училища и обединените училища. Приемът се организира по области от регионалните управления на образованието. Например, за София приемът се организира от РУО София град. Най-подробна и актуална информация за приема в 8-ми клас можете да прочетете на сайтовете на регионалните управления на образованието. Специализирани са училищата по култура, училищата по изкуства, спортните и духовните училища. Информация за изпитите, на които трябва да се явите, процедурата и графика на кандидатстване можете да получите от съответното училище. Балът за класиране на учениците в неспециализираните училища се формира като сбор от няколко елемента по формула, която може да бъде различна за различните профили и специалности, а също и в различните училища, тъй като се приема с решение на педагогическия съвет на всяко училище. Първият компонент от формулата за първите 3 формули се определя от резултатите от тестовете по български език и литература и математика от националното външно оценяване, на които ученикът може да има от 0 до 100 точки за всеки от тестовете. Четвъртата формула се използва при кандидатстване в профили музика, физическо възпитание и спорт, изобразително изкуство и при някои професионални паралелки от област изкуства, за които ученикът трябва да се яви на изпит за проверка на способностите и резултатът от този изпит участва при формиране на приемния бал. Петата формула се използва при кандидатстване в Националната природо-математическа гимназия. Вторият компонент от формулата се образува от оценките по 2 предмета от свидетелството за основно образование, изучавани в 7-ми клас, раздел А, задължителни учебни часове. Тези оценки се превръщат в точки по показания начин. Най-подходящо за теб е това гимназиално образование, което ще ти даде възможност да развиеш своите силни страни и да придобиеш търсени на пазара на труда знания. Всеки човек има своите индивидуални качества, различни от тези на другите хора. Затова не е разумно да избереш дадено училище, само защото там ще учи твоят приятел. Избери първо какво, а след това къде искаш да учиш. Това означава първо да избереш един или няколко профила или професионални направления, които са подходящи за теб, а след това в кое училище искаш да учиш. Разгледай всички паралелки и след това избирай, защото иначе може да пропуснеш някоя нова, интересна и много подходяща за теб възможност. Нови паралелки се откриват всяка година. Не се страхувай от националното външно оценяване или от изпитите за проверка на способностите. Те наистина са важни и не са лесни, но ако отделиш достатъчно време за подготовка, това ще ти даде повече увереност и по-добри шансове да постигнеш целите си. В сайта за кариерно ориентиране MostLearning.net можеш да намериш още въпросник в помощ на избора на гимназиално образование, график за кандидатстване в 8-ми клас, таблици с държавния план прием и приемния бал за град София, безплатен справочник за кандидатстване след 7-ми клас. Успех!